Че хубав. Леко, леко, пускай аванса. Ухо. Ехей. Ела, пили. Ела, че ще има с картофки. Ще фана тя докарай, чакай. Хули. Ела, пили. Айде с картофки. Ули излетя, пускай аванса. Най-вар. Голям рибар той Аминко, като няма риба, почна патки да лови. Пак ще тръгне. Ще ти скъсват, ей. Фаща я. Пускай аванс. Дай насам, бе. Дай насам я дай. Не е бърза сега, то голяма риба. Ела, пили. Ела. Абе, аз се виждам, че се е наковала яко. Фаща я, ай. Ама ти си тук по-на... Аз си не фана. Чак. Оха. Ела, пили. Айде с картофки. Те се фаща. Яма снимай, бе.